Камера екшън. Здравейте, аз казвам Николай Костов, а това е Ивайло Кенов. Двамата сме лектори в Академията на Телерик. Може да сте ни чували, да сте ни слушали, да сте ни виждали, да сте идвали на наши лекции. Сега двамата заедно ще опитаме, без да се караме много, да ви покажем две технологии на Microsoft, които се използват изключително много в големи сайтове, големи системи. Едната технология е Entity Framework и Link. Това е ORM, Entity Framework е ORM, с който може да се конектвате към база данни, да правите заявки по, не по начин, по който Светлин ви показа. Вместо да пишете SQL код, вие пишете чист C-Sharp код, който генерира заявки автоматично и ги пуска към базата, след което получава резултат и го обръща на обекти. Това е първата технология, която ще покажем. Link е синтаксис и начин, по който може да правите тези заявки с C-Sharp код. Втората технология е технология за създаване на web приложения. Доста сериозна, навлиза все повече и повече. Казва се ASP.NET MVC. Сериозни големи сайтове вече се пишат на тази платформа. Това е наследника, грубо казвам наследника на ASP.NET WebForms. Ако сте чували като технология. И отскоро ще работи под Linux и Mac. Да се надяваме, да, има такива обещания. На Скот Ханселман блога, ако ви е интересно, може да прочетете последен блогпост, какво ще има в ASP.NET следващата версия. Там има доста така интересно, увлекателно описано, новите неща. Доста започва да прилича на Node, същевременно, нали, вече се отварят и за други платформи. Това е друга тема, прочетете, ако ви е интересно. Сега направо да започваме. Ще се редуваме, Иво ще пише, аз ще говоря, после аз ще пише, той ще говори. Надяваме се някакъв синхрон да се постигне. Visual Studio е основният инструмент, с който ще работим. Visual Studio 2013 Update 2 е версията, която използваме. Това е абсолютно последната версия, която Microsoft изкараха на тази среда за разработка. Започваме с Blank Solution, празен Solution. Това е нещо, което съдържа в себе си проекти. В този Blank Solution ще сложим моделите на нашите данни, ще сложим връзката с базата данни, ще сложим и нашето web приложение. Правиме празен Solution. Проектът, който ще правим, се казва Football Predictions. Много простичък сайт, в който имаме футболни отбори, матчове между футболни отбори и някакви потребители, които правят някакви предположения как ще свърши матча. Тоест, кой ще е победителя, какъв ще изхода от матча. Победа на домакините, на гостите или равен резултат. И тези неща, всичките заедно като данни, се трупат в Microsoft SQL база данни. Така, първото, което ще направим, пишейки Entity Framework, подходът, който ще използваме, се нарича Code First. Както името му говори, Code First означава, че първо пишем кода, не се занимаваме с базата и оставаме на магията на Entity Framework да конвертира кода, който сме написали, в реална база данни. Тоест, ние може нищо да не разбираме от база данни, да не можем да се свържим към базата данни, да не можем да направим таблица, но да можем да пишем чист код, C-Sharp код. И реално с чист C-Sharp код, описвайки моделите на нашите данни или прости C-Sharp класове, ние можем да опишем, да моделираме как тези данни ще изглеждат в базата данни и от код в SQL база данни Entity Framework прави преобразуването. Правим си един клас, едно клас library, което представлява проект, който съдържа в себе си C-Sharp класове. Клас library. И го кръщаваме footballpredictions.models. Това ще е библиотека от класове, група класове, които ще представляват модела на нашите данни. Първото нещо, което ще имаме, това ще са отбори. Отбори, тъй като ще имаме мачове между отбори и предположение как тези мачове ще свършат. Първо започваме от отборите. Правим си клас. В C-Sharp клас се прави public клас и кръщаваме класа team. Следващото нещо, което ще направим, това са данните, които имаме в един клас, данните, които имаме в един отбор. Първото нещо, което имаме, това е идентификационен номер. Както в базата данни имаме primary key, така имаме и тук в този клас някакъв идентификационен номер. Ако синтаксиса ви обърква, не е толкова сложно, това е property се нарича или член данна в този клас team. Правим си едно property, което се казва ID. Това property ID означава, че това е нашия primary key. Тъй като Entity Framework и доста от технологиите на Microsoft работят върху някакви предварително зададени конвенции,
Така и тук, ако си кръсти property-то ID, Entity Framework автоматично ще се досети, че това е primary key на нашата таблица. Тоест не е нужно по някакъв допълнителен начин да го анотираме и да казваме това е primary ключа, Apple Custom ID или Team ID, втория вариант. И в двата случая е достатъчно хитър Entity Framework да се сети, че това е нашия primary key. Второто нещо, което един отбор има, това е името на отбора. Правим се string, символна последователност с име name. Това е най-простия модел в нашите данни, ще го оставим така. Просто отборче с име и идентификационен номер. Така, следващото нещо, което ще направим, това ще бъде да кажем игра, game, match. Така, по същия начин описваме какви данни искаме да има в една таблица, която ще се казва game или в модела game. Отново си правим идентификационен номер. След това слагаме два отбора. Един е домакина, другия е гост. Вече може да използваме, т.е. можем да използваме някакви вече написани класове, като класа Team и да оставим на Entity Framework-а сам да се досети, че това нещо е Foreign Key. Светлин, предполагам ви обяснил какво е Foreign Key. Foreign Key е когато една таблица има връзка към друга таблица по някакви правила. Да кажем, когато в някакъв матч имаме някакъв домакин и някакъв гост, домакина и госта могат да реферират просто номер чил в една друга таблица, в случая таблицата Teams. Така, друго нещо, което имаме в един матч, това е резултат. Колко гола са вкарали домакините и колко гола са вкарали гостите. Така, ако сте писали на C-Sharp, предполагам този синтакс ви е познат, int въпросителна, означава integer, който може да има стойност null. Знаете, по принцип езиците за програмиране, интегера може да има стойност 0, 1, 2, минус 1 и така нататък, но не може да има стойност 0 или няма стойност, т.е. не може да няма стойност. В случая в C-Sharp от версия 4 това нещо е разрешено и се пише с някакъв стойностен тип данни, въпросителна, и това прави стойностните типове данни да могат да имат 0 стойност. В случая защо ни трябва 0 стойност? Защото този матч може да не е завършен. Тоест, този матч може просто да е някъде в бъдещето и още да нямаме неговия резултат. В такива ситуации home score и away score ще бъдат със стойност 0 или няма да имат стойност. Така. Правим си още един модел. Ще го кръстим. Добре, айде нека да си направим една енумерация или изборими стойности, което ще го кръстим game result. И това ще бъде резултат от една игра. Изброимите стойности представляват някакъв набор от стойности или някакво множество от стойности, които дадена променлива може да има. В случая казваме, че нашия game result може да има 4 състояния. Матчът да не е завършил или not finished, да е победил отбора домакин, да е победил отбора гост или да са завършили на равно. Това са четирите състояния, които правим в тази енумерация. В други езици подобно, пак се казва енумерация или по някакъв друг начин. Така, каква е идеята на това нещо? Идеята е да си напишем в момента код, който няма да е част от базата ни данни, но код, който да може да ни казва за даден матч как е завършил. В случая си правим едно property, game result връща и се казва result, което property ще ни върне какъв е резултата от матча, който текущо имаме в инстанцията на този клас. Така, това нещо ще го маркираме горе с един атрибут. Not mapped. Така, значи всяко нещо, което имаме в даден клас и после кажем на базата данни, това нещо трябва да бъде таблица в базата данни. Базата на Entity Framework минава по всяко едно от property-тата, всеки един от член данните. И ако не е оказано изрично с not mapped, тогава това property се взима и става колона в базата данни. Ако искаме това нещо да не е колона, както в случая, слагаме not mapped атрибут отгоре. Така, тук няма да задълбаваме, но за да използваме този атрибут, ще ни трябва една библиотека system.componentModel.dataNotations. Това е част от .NET Framework, просто още една библиотека. Слагаме един using горе, с което казваме, че искаме да използваме класовете в този набор от класове или namespace. Така, и какво правим? Когато някой ни поиска резултата, казваме, ако нямаме
ако домакина не знаме колко го е вкарал или госта не знаем колко го е вкарал, тогава връщаме, че not finished. Така. Ако домакина има повече голове, примерно от госта, естествено ще върнем, че домакина е победител в матча. Така. И ако гост има повече голове, ще кажем, че госта е победител. И ако имат равен брой голове, ще кажем, че матч е наравно. Така. Това нещо, този код, който Иво в момента пише, ще е код, който ние може да преизползваме по-късно в нашето веб приложение, с което или други, да кажем, някое конзолно приложение или някое десктоп приложение, с което ще можем да преизползваме тази логика по намирането на победител в матча. Ще насложите логика, ако са равни, Елса да връща някакъв ексепшн. Ако са равни, кое? Ако са равни, да е draw, а Else да върне някакъв exception, ако имат някакъв проблем. Ами ти когато имаш по-голямо, по-малко и след това проверяваш за равно, то няма как да няма. Няма как да имаш друг кейс. Даже компилатора ще ти каже редута на код най-вероятно. Или съответно библиотеката или там тула, който използваш за autocomplete. Така. Добре, нека да направим и още едно нещо, което ще използваме като данни в нашето приложение. Prediction. Или това са предположенията на потребителите, как този матч би могъл да завърши. Така. Един prediction, какво има в себе си? Естествено има един primary key. ID. Така, има game, към който е този prediction, т.е. някакъв матч, към който е направено предположението. Отново имаме foreign key. Отново това ще стане връзка между две таблици. Просто споменавайки класа в кода, който пишем. И още нещо, има един prediction. Един prediction има game result. Да кажем как е преценил съответния потребител, че ще завърши матча. За сега няма да интегрираме потребители. Потребителите ще интегрираме в момента, в който започнем да пишем моето приложение, което ще бъде втората лекция. За сега ще сложим едното do, примерно. Да се подсещаме, че е хубаво prediction да не е анонимен, а да има, да кажем, някакъв юзър. Добре, общо взето това нещо представляват нашите данни. Това нещо представлява тези три класа, представляват три таблици в базата данни, които ще използваме. Следващото нещо, което трябва да направим, за да може Entity Framework да разбере за тези класове, е да ги сложим в така наречения Database контекст или DB контекст. Сега Иво ще направи един нов проект. Само преди това може би е хубаво да добавим колекция в играта, защото една игра колко предикшена може да има за нея? Много, нали така? Така че е хубаво да добавим една колекция към game. И това става като направим едно private поле, iCollection, което все още нямаме, нали, референцията към библиотеката. iCollection от prediction. Това ще ви направи връзка много. Вече зависи дали ще бъде много към много или едно към много на базата на предикшена, какво му сетнем при него. Но за сега ще го оставим така. Ще му кажем, че това са ни predictions. Тук ще си добавим System Collection Generic. След това трябва да направим един конструктор и да кажем задължително, че трябва да инстанцираме тази колекция. Но преди да инстанцираме, Пето какво ни учи? Учи ни винаги да минаваме през property-тата, т.е. да спазваме принципа на енкапсулацията. Тъй че ще си направим едно property, което да отговаря на тази колекция. Трябва да се направи virtual това property. Винаги когато сочите към нещо друго в Entity Framework, трябва да го направите virtual, което ме подсеща, че и тук сме го забравили. Virtual се слага в тези модели, за да може Entity Framework да мине върху тях, да override тези property-те и да си добави магиите, които после ще му позволят да направи релациите между базите. Ако ви е познат дизайн паттерн на прокси, например, той минава върху нашия клас, създава прокси обект, чрез който контролира достъпа, който ние осъществяваме към базата данни. Така, ние го създава това property. Реално и без да има това property, нещата би трябвало да работят. Ние го правим, защото ще пишем малко по-късно заявки,
с които можем през това, през тази колекция от предикшени, да вземем всички предикшени на дадена игра. Просто да ги вземем по този лесен начин, вместо да правим, да кажем, заявка, която да казваме where ID-то на предикшена и на играта му е еди кое си. Така можем да си вземем игра от базата данни и да я питаме ISA.predictions и тя ще ми даде списък от всички предикшени. Така? Добре, да преминем към създаването на дейтабейс контекста. Хубаво е, ние го правим максимално, така, доколкото е възможно за малкото време, което имаме, максимално правилно. Моделите ги правим в една библиотека, дейтабейс, класа го правим в друга библиотека. Естествено, вие може да си сложите и трите неща, да кажем, в web приложението. Позволено е, може да се направи, но просто това нещо в голям проект няма да ви свърши добра работа. Ще дойде момент, в който в един огромен проект ще се чудите къде ли са ви моделите, къде са ви моделите, къде са ви контролерите, къде са ви, примерно, дейтабейс контекст и така нататък. Затова, за да спазваме и принципа за separation of concerns, си правим отделни библиотеки и във всяко от тях си слагаме това, за което тя е предназначена. Това нещо, което Иво отвори, е Nuget Package Manager. Има го, предполагам, в други среди за разработка, ако идвате от Java, в Eclipse го има и в други неща. Това е не все едно да инсталирате допълнителен пакет или допълнителна библиотека. В случая ние ще инсталираме Entity Framework. Имаме Search Box, в който може да си намерим евентуално библиотеката, която ни е необходима. Да, в случая Entity Framework. Натискаме Install, акцептваме каквото ни пита. И вече имаме Entity Framework в нашия проект, който го създаде, който се казва publications.data. Така. Сега това, което ще направим, е да създадем един нов клас, който ще представлява контекста или основния ни способ, през който да достъпваме базата данни. Кръщаваме го Data Context, точно така. И той трябва да наследява DB Context. DB Context е клас, който идва от Entity Framework. Така? Затова се налага да сложим Using System Data Entity. Така. И реално тук описваме всички от тези таблици, всички от тези модели, които искаме да се намират в нашия контекст или в нашата база данни. Ако не ги опишем, естествено няма как Entity Framework да се досети, че някакъв клас в някаква библиотека ще бъде таблица в базата данни. Описваме ги с създаване на property от тип DBSet. То е generic, DBSet, триъгълни скоби и вътре пишем примерно, да, изреждаме всички от тези класове или модели, които искаме да станат таблици. Името на property-то ще бъде името на таблицата в базата данни. Слагаме референция към footballpredictions.models, защото реално там се намират нашите модели. И за да може DB контекст да ги вижда, ние трябва да реферираме или да добавим тази втора библиотека към .data библиотека. Така, описваме и останалите. Team, Games, така, и Predictions. Така. Супер. Правим си един конструктор и в този конструктор може да извикаме базов конструктор. Базовия конструктор е класа, който наследяваме. В случая конструктора на DB Context. И реално това, което в момента и го пише, извикайки базовия конструктор, подава име на connection string. Connection string реално е информацията или данните, или символния низ, който казва по какъв начин ние се конектваме към базата данни. Казва каква точно база данни се конектваме, към кой сервер, с какъв потребител, с какви креденшали, пароли, към коя база данни. Точно също така може да окаже и съответния провайдър, през който да се конектва. Тоест, пишейки този код в момента, както го виждате, той може едновременно да се приложи както върху SQL сервер, което ние ще направим, понеже това е по-честият сценарий, но ако си инсталирате подходящия database provider, сможете да се конектнете към MySQL база данни, този код да създаде база данни от MySQL, може да се конектнете към Oracle, към предполагам, че има и за MongoDB, макар че е малко по-странна база и за нея може да има някакви
провайдери. И реално целта на Entity Framework основно е да, освен да ни улесни живота, създавайки, нали, като програмисти, не ни занимавайки с базата данни, също така може да предоставя една абстракция върху нивото, което се грижи за базата данни. Тоест, може, пишейки Entity Framework, отдолу лесно да подменяме базата данни, с която искаме да работим. Въпрос на 2-3 реда конфигурационни стримове е да направим този код да работи с MySQL, което предполагам Светлина ви показа преди малко. Тук в базовия конструктор казваме connection string, че се казва default connection. След малко ще го добавим този connection string и ще видите всъщност това нещо, къде точно се прилага. Мисля, че сме готови с описването на нашата база данни. Описахме си моделите, описахме си как би изглеждала базата данни, какви таблици ще има вътре в нея, съответно Teams, Games и Predictions. И сега е време да започнем да използваме. Преди това, може би, Искам да споменем само за Data Annotation-ите, които ви дават някаква валидация върху данните. Вие имате възможност само с един атрибут върху property-тата да кажете каква валидация искате да сложите върху данните. Примерно, не искате да имате празно име на Team, на отбор, не искате то просто да е празен стринг, просто това е невалидно. И вместо да го проверявате на ръка в ваша конзолен ап или там в web проект, където ще използвате данните, вместо да го правите на ръка и да проверяте всеки път if, еди какво си, имате готови data annotations, идващи от с които Entity Framework се оправя. Едно такова е, например, required. Ако сложите тук required, разбира се, трябва да добавите онази библиотека, която добавихме преди малко, componentModel.dataAnnotations. Вече Entity Framework, ако случайно някой му каже, запиши ми в базата отбор с празно име, или null, или празен string, той ще върне exception и ще каже, това ми е забранено. Тоест, вие имате възможност да си валидирате данни. Имате, разбира се, още data annotation-и. За съжаление, нямаме време за тях, можете да си ги ресърчнете. Entity Framework Data Annotation ще ви излезат най-различни видове. Примерно, да кажете минимална дължина на някакъв string, т.е. да кажете username-а не искам да ми е по-малко от 6 символа, по някакви причини. Или пък максимална дължина, за да някой да не ви нафуди с 500 символа някакъв username. Така нататък. Имате много различни видове, около поне 15 на брой data annotation-и, които са или за валидация, или за нагласене на схемата върху Entity Framework. А това ще направи ли вътре в базата, примерно колоната user, за да е 250? Това нещо, пропъртито колоната name, ако говорим на ниво база данни, ще стане not null. Тоест, тя няма да е нова колона, съответно на ниво база данни имаш тази валидация също. Да. Допълнително тези атрибути могат да се преизползват, всъщност това е едно от основните предимства на CodeFirst, че в момента пишеки required в Team, ние този клас Team или този модел Team може да го преизползваме в други приложения. Едно, че нали, Entity Framework ще създаде едно от ново поле, второ, ние може да го използваме директно в MVC и MVC-то да, а неговия Data Validator да гръмне за това, че някой ни е пратил такъв модел без име. Тоест, това нещо става преизползваемо. И вместо да го пишеме на няколко места, можем просто да го сложим и да преизползваме този модел по-нататък в нашия код. Така. Data миграциите може би преди да започнем. Като цяло Entity Framework е изключително флексибъл и ви позволява всяко едно нещо, което искате да направите, да го направите с атрибут или по някакъв друг, посредством друг начин, да кажем fluent APIs има и така нататък. Това са неща, които сега няма да говорим. Но можем по много различни начини и почти всяко нещо в Entity Framework да го променим. Ако сте чували концепцията Convention over Configuration, това нещо в Entity Framework и в MVC работи с пълна сила. Какво означава това? Означава, че тази конвенция, която ви показахме, да кажем за ID-то, че ако property се казва ID, или ако класа се казва Team, а property се казва Team ID, това е конвенция, която може да си я промените или да премахнете напълно. Т.е. влизате си там в Entity Framework с код, казвате тази конвенция не искам вече да бъжи. И оттам нататък вече, или да я подмените, оттам нататък вече Entity Framework няма да счита ID-то за Primary Key и ще ви пишете, ако не му кажете кой е Primary Key. Може с атрибут да покажеш и го как правим Primary Key на нещо, което не се казва ID. Например, слагаме атрибут Key. Основният начин за комуникация с Entity Framework
е чрез тези data annotation. Той ги чете и ги гледа. Да. Okay. Друго важно нещо, какъв основен проблем би могъл да възникне, когато работим с Code First? Ами, пишем някакъв код и в един момент се налага да направим промяна по данните. Да кажем, добавяме нова колона, променяме съществуваща колона, изтриваме колона. Винаги се случват някакви промени в модела на данните. В такива ситуации е хубаво да окажем на Entity Framework как да се справя с тях. Има различни варианти, по които може той да реагира. Т.е. има различни стратегии, с които той може да подходи. Може, например, ако пишете още кода и нямате production, може да го накарате при промяна дропваш базата и дигаш на новото. Което означава, че губите естествено всички данни, но пък е един някакъв начин, по който може да възстановите базата. Друг вариант е да му кажете, да, например, всеки път сваляш базата и я дигаш на ново, без значение има или няма промени. Един подходящ вариант, който ние сега ще приложим, е варианта, при който вие можете да сложите някакви миграции. Тоест, при промяна на данните, вие можете да напишете код, с който да ги обработите. И още по-якото нещо, по-голямата магия по-скоро, е когато му кажете, има промени, справи се сам с тях. Тогава вие дори не пишете код при промяна. Той вижда нова колона, как реагира? Добавя, т.е. вижда нова property, как реагира? Добавя нова колона. Вижда, че сте променили колоната, сте променили името, дропва старата колона, добавя нова. Това е неговия начин да реагира, но това нещо поне ви спестява работата с тези миграции. Сега Иво ще направи Entity Framework-а да автоматично да мигрира данните. Отваряме нещо, което се нарича Package Manager Console. Това е, чували сте, предполагам, PowerShell. Това е базирано на PowerShell Command Prompt, такъв вграден в Visual Studio, през който може да пускаме най-различни команди, които да ни улесняват по някакъв начин работа. В случая, за да не правим миграционните класове на Tolo, за нас е достатъчно да си изберем, че искаме да работим върху Football Predictions.data проекта, да пуснем командата Enable Migrations и той ще пусне миграциите за нас автоматично. Това е единствената команда, която ще ви се наложи да използвате, че не се плашете, нали, че има малко по-странични неща. Както виждате, създадени се една папка Migrations, която, разбира се, ние можем да си създадем сами на ръка. Съответно, вътре имаме някакъв файл, някакъв клас, който се казва Configuration by Default. Вие може да го промените. Просто това са неща, които идват на готово. Вместо вие да ги пишете едно по едно на ръка в Configuration, да наследявате някакви класове, да помните какво да наследявате, да описвате всички методи и така нататък, на вас ви е дадено на готово. Не е нещо много, но ще ви е напълно достатъчно за някакъв стандартен базов проект. Първото нещо, което може би ще трябва да направите, е този internal да го направите на public, защото ние ако искаме базата да инстанцираме, да създаваме през web проекта, т.е. там да е мястото, web проекта трябва да вижда тази конфигурация, за да каже на Entity Framework, абе, изпълним я по този начин и ми създай базата. Да. Което... Реално този клас, тъй като той е сложен в отделна библиотека, понеже така е по-правилно, ние ще реферираме тази библиотека от конзолното приложение, което ще напишем след малко, и от MVC приложението, което ще напишем малко по-късно. И за това, когато нещо е интерно, в C-Sharp, предполагам, други езици сте виждали подобни неща, когато е интерно, то остава видимо в рамките на тази библиотека. Когато искаме да го използваме отвънка, го правим public. Това нещо, което имаме тук като код, в конструктора, сами се досещате Automatic Migrations Enabled равна false. Това е property, което указва как да реагира Entity Framework-а, когато имаме промяна в данни. Ние ще го сетнем на true, за да може да оставим Entity Framework-а на този етап, нали, да се справя сам с миграцията на данните, евентуално ако има някакви промени. Друго property, което можем да сложим е да разрешаваме миграциите, когато е допустима, т.е. когато имаме по някакъв начин загуба на данни. By default това нещо е false. Т.е. by default Entity Framework може да ви направи автоматично миграцията. Да кажем, ако имате нова колона, няма проблеми, добавя нова колона и сетва дефолтни стойности. Обаче, ако имате миграция, която е свързана с загуба на данни, тя ще ви каже, аз тук не пипам, че ще ми се караш примерно после. И в случая... Ако, например, имаме записани данни от Бори, някой по случайно мине и каже, ето така, напълно случайно, ако някой това нещо го направи, Entity Framework ще каже, не, тук са се променили
класовете, аз трябва да изтрия цяла колона от базата, тази база е пълна с някакви данни, има отбори вътре и съответно ще ви гръмне и ще каже не. Когато вие сложите Automatic Migration Data Loss Allowed равно на True, NT Framework казва няма проблеми, трия всичко, после се оправи сам. Тъй, че това е хубаво в Production да го сетвате на False, т.е. ако случайно нещо се прецака, нали, чак до там едва ли ще се стигне вие да къмитнете този код, нали, на сървъра и да ви прецака всичко живо, но за всеки случай е хубаво да си го сетвате на False. В общия случай едва ли ще ви се наложи да триете някакви данни. Когато тествате обаче и още не сте определили каква ви е базата, какво точно ще се случва, какви ще са релациите, нали, в началото винаги нещата подлежат на някакви промени, тогава е хубаво да си го сетнете True, за да не ви гърми постоянно и да ви казва, бе, ей, тук нещо ще се изтрие, което вас не ви интересува за това нещо. Така, следващото нещо, което реално сме сетнали, освен тези две неща, имате на готово един seed метод, който Microsoft са го написали тук да реферираме директно с namespace, няма нужда от това. Този seed метод реално какво представлява? Представлява, че вие можете да кажете някакви дефолтни данни. Тоест някакви данни, които искате винаги да имате. Примерно, ако имате избор между всички държави, какво може да направите? Може да вземете всички държави и да ги сложите тук и да кажете аз искам да ги добавя при стартирането на application. Вместо някой да минава през администрацията на държавите, казва добави България, добави Италия, добави всичко на ръка. Вие може в този seed метод да кажете какво да ви се добавя автоматично всеки път при стартиране на приложението в базата. Имайте в предвид, че от Entity Framework 6, което ние ползваме, този метод се изпълнява всеки път, когато приложението се стартира. Което означава, че трябва по някакъв начин да проверявате дали случайно не сте добавили вече тези данни. Първо, правите ми, никой няма да иска да има България 50 пъти, защото сте се стартирали приложението 50 пъти, вие искате да имате една, ако добавяте държава. Така че това нещо трябва да се има в предвид. Аз не разбрах къде ги добавя. Не разбрах къде ги добавя. Базата? Ти примерно тук можеш да му кажеш следното нещо. Ники сега ще ви покаже как, как ще добавите някакви готови отбори. Ще ги копирам от интернет, ще ги добавим в базата чрез този метод. Ти реално имаш контекст, който ти се подава и тук в този контекст можеш да достъпваш всички таблици, които си написал предварително. Ето Teams, Predictions и Games. И можеш да кажеш teams.add и да кажеш new team, съответно трябва да реферираме нашия модел проект и тук да му кажеш съответно искам Team с име, някакво си име. Така че това Ники сега ще го покаже заедно с някои други хакчета малки. Ама това де факто може да го сложа където и да друга в приложението и пак ще работи, ако го сложа в main метода си, пак ще ми добавя. Да, но правилното място да го сложиш е тук. Ясно. Това реално е метода, който ти инстанцира данните, когато стартираш приложението си. Както ви каза Иво, този метод се стартира всеки път, когато стартирате приложението. Затова е хубаво да измислите някакъв подход, при който да го избегнете това. В Entity Framework 5 не беше така. Какъв е подход? Ами най-лесният вариант е следния. Ако ще вкараме отбори в базата данни, питаме, има ли в базата данни някакъв отбор? Това е начинът, по който чрез link, чрез extension методи може да попитаме, има ли отбори в базата данни. Виждате колко е лесно. Ако има отбори, return, т.е. приключваме с метода, няма какво да правим повече. Ако няма отбори, значи този seed метод никога до сега не се е рънвал. И сега момента да, т.е. този момент от кода, ще напишем логиката, която ще вкара отборите. Сега, понеже ние не знаем всички имена на отбори и така нататък и трябва някакви рандом данни, с които да работим. Сега ще ви покажа нещо, което се нарича макрос и чрез което ще можем копирани данни от интернет да си ги направим така, че да изглеждат като данни, които да кажем, можем да набутаме в колекция в C-Sharp. Отваряме си, примерно, аз ще работя с българските отбори, понеже много го обичаме. Има и доста такива забавни имена в тях. Ето тук имаме някакъв списък с отбори от всякакви български дивизии. Давам едит на тези отбори и взимам ето тук по някакъв начин списък с отборите. Копирам го и това нещо и го пейсвам в един простичък на отпад плюс-плюс. Пействам това, което съм копирал и сега от това нещо, като данни, ще се опитам да извлека C-Sharp лист от стрингове, които да мога да сложа в моя seed метод. Така, почвам от Авангард Бачево.
Така, и ще приключим с последния отбор. Така, това ще обострим, понеже не нужно. Макроса е нещо, което ви препоръчам като девелопери всеки от вас да знае. Това е нещо, което автоматизира вашите действия и може да ви, да ви улесни много живота и да ви спести повтарянето на едни същи действия. Макроси като концепция има в Word, в Excel, също и в повечето текстови редактори. За съжаление, в Visual Studio 2005-2008, може би, още ги имаше тези макроси, в един момент решиха и ги махнаха. Макроси също така може да бъде и някакъв код, който върши някаква работа. В случай обаче, чак такова нещо не е необходимо. Тук може и само с клавишите да запишем няколко действия, после да накараме Notepad++ да ги повтори няколко пъти. В случая забелязваме, че данните така са подредени, че имаме името на отбора. След това имаме някакви други колони, още 5, които не ни трябват, които може да изтрием. И след това имаме ново име на отбор. Аз в момента ще направя така, че всяко име на отбор да си остане само наред. Какво правим? Предполагаме, че започваме на рандом място в реда. Отиваме в менюто макро и натискаме Start Recording. И какво правя? От Start Recording нататък всички действия, които правя аз с клавиатурата, се записват и после могат да бъдат възпроизведени. Натискам Home, Delete, слизам надолу, задържам Shift, натискам надолу 5 пъти и натискам Backspace. И спирам записването на макро. От тук нататък това макро може да бъде повтаряно няколко пъти. Мога да го повтарям с Ctrl-Shift-P, което забелязвате какво прави. Т.е. повтарям моите действия и реално дава тези данни, които на нас ни трябват. По-лесният вариант да не го правя с Ctrl-Shift-P тук много време. Мога да натисна Run Macro Multiple Times и да му кажа изпълнявай се до края на файла, при което ще трябва да го изчакаме няколко секунди. И вече имаме списъка с всички български отбори от Авангард до Ястреб Страци. Така. Това е първото нещо, вече ги имаме като такъв списък. Второто нещо ще го направя с второ макро. Това е да ги направя така, че да изглеждат като списък в C-Sharp. Реално, списъка в C-Sharp какво представлява? Ами, стринг, някакъв текст, кавичка, запетайка и след това имаме някакъв друг. Ето така ще ги накарам да изглеждат. Както виждате, това нещо също би могло да бъде, т.е. както се усещате, би могло да бъде също автоматизирано. Давам Start Recording и правя така, кавичка, End бутона, който напраща края на реда, втора кавичка, запетайка, интервал, Delete. От тук нататък макрото ми може да се повтори с тези стъпки, които направих и оттам нататък да съответно направи същите неща, които с първото нещо. Давам Stop Recording, пускам 2-3 пъти Ctrl-Shift-P, за да видя нещата случват ли се и след това пускам това макро да се ръмне Multiple Times. Така, харесайте си текстов редактор, дали ще Notepad++ или някакво по-адванс. Да, макросът на базата на Regular Expression работи. Макро се работи на базата на действията, които ти прави с клавиатурата. И записва, и да, повтарят действията с едно в текстовия редактор, което ти улеснява, съответно... На Excel е на същите клавиатури. Да, на Excel го има, на Word го има, на много... Има плагин за Firefox. Кликовете на мишката запомни. Действията с мишката или само... Мисля, че не. Но ти каквото можеш да направиш с клавиатурата, можеш да направиш с мишката и обратно. Имаме вече списъка с тези отбори. Как ги вкарвам в базата данни? Ами правя си един... Така? Правя си един var list, равно new, лист от стрингове. И казвам, примерно, списъка с стойности. Списъкът ти с стойности е ето този. И пействам тези 1000 отбора, които взехме от Wikipedia. Така, скролът стана малко по-дългичък. Контрол и точка, вкарваме System Collection Generic, за да може да използвам лист от стрингове. Така. И оттам нататък, за всеки в този списък, може би е хубаво да го кръсти малко по-културно, да кажем Team Names. За всеки Team Name в списъка с имена, това е for each цикъл, има го също като концепция в други езици, минава по всеки от елементите. Мога да кажа контекст, точка teams, точка add, new, team, така, и да кажа името на отбора е равно на team name. Така,
И като съм готов с това, казвам context.saveChanges. Това нещо, SaveChanges, казва реална Entity Framework, всички локални неща, понеже това нещо вкарва локални данни и те не стигат до базата, до момента, в който не му кажем SaveChanges. Това ни позволява да направим няколко промени и после да ги пуснем заедно в нещо като транзакция. Тоест, да започнем да ги вкарваме в базата данни, едно по едно, абсолютно всички неща, които сме вкарали локално. Да? Има ли как да направим insert или replace, за да не спираме с return, понеже примерно ако добавя се един нов отбор, ракета, равнец и той няма да влезе? Да, вашия колега пита, може ли да вкараме, т.е. да програме дали нещо вече го няма в базата и ако го има, само, ако го няма само тогава да го добавяме. Нали така? Да. Това се прави именно точно чрез insert or replace. Or replace, да. Or update, добре. Това нещо какво прави? Ако нещо го има в базата, го променя така, че да е актуално, ако го няма, просто го добавя. Не го споменавам, защото няма време за него, но това е някакъв начин, по който също може да работите в SIG метода си. Така, имаме някакви отбори. Следващото нещо, което ще направим набързичко, надявам се, за да имаме актуални данни, с които да работим после в web приложението, ще направя няколко рандом матча. Примерно 100 рандом матча ще създам между рандом отбори, които ще направя една проверка, просто създавайки тези матчове, да няма такива, при които отборите да играят един отбор срещу себе си. Така, да се победи. Рандом числа в C-Sharp с класа Rand, класа Random. Рандом. Това е генератор на случайни числа, псевдогенератор. Реално случайните числа са на базата на някакви неща, от които, т.е. някакви зависими неща, неща, които могат да бъдат проверени. За по-хубави рандом числа мога намерите има един клас Crypto Service Provider. Мисля, че нещо такова, той ви генерира хубави произволни числа. Тук не ни трябва толкова рандом числа. Така, какво правим? Правя един форт цикъл, с който ще създам, да кажем, 150 матча. Как създавам 150 матча? За да създам 150 матча, трябва да си избера 150 пъти домакин и гост. Съответно, тъй като аз знам кои са всички отбори, понеже ги имам в този списък, ще си избера произволен индекс от този списък. Така, home team index е равно на random.next от 0 до list names, team names.length. Така. Да. И втория отбор ще го създам малко по-хакерски. Тук ще сложа away team index от tip int и ще кажа така. Do away team index, тук една точка запитая ми липсва. Away team index е равно на random.next. Така. Защо слагам do while? Ами do while повтарям взимането на индекс за away team, докато има повторение на данните. Докато home team index и away team index е една. Така избягвам възможността да се падне един отбор да играе срещу себе си. Така. Стил. А така, няма ли да се дадат много повече away team-ове от... Не, то един път ще го направи, ако не се радвам. Това, което правя с този код, е да взема произволен индекс в списъка с team-ове. Сега не, те първа вече ще взема team-а и съответно ще го сложи като да играе някакъв матч. Така, var home team context.teams, това е начинът, по който достъпваме данни, link или extension методи, с общото име link, с което мога да кажа, дай ми първия отбор, който отговаря на критерия, името му да е равно на, преди това обаче, още нещо, home team name. Скараха ни се отгоре. Така, team name, home team index и away team name равно на team names от away team index. Така ще взема имената на отборите, които съм си избрал произволно, след което ще ги дръпна в базата, за да мога да ги направя на матч. Така, name равно на home team name и
това ще ми е home team и един away team. Така. Ще ви покажа после откъде може да гледате малко повече допълнителна информация за всички тези неща, които пишем. Но половин час просто може да ви покажем какво може да прави Senti Framework. И няма толкова време да се спираме на това нещо. Например, тези лампи изрази, които представляват нещо като анонимен метод, който се превежда до SQL заявка. Това нещо ще се преведе до заявка, която базата данни разбира. Ние просто я пишем с C-Sharp код. Така, Hix отива в Hix.name, RAL, WaitingName. Така, и следващото нещо, което правим, е да си създадем един матч. Context.games.add new game. Така, и казваме HomeTeam е равно на HomeTeam. Така, и AwayTeam е равно на AwayTeam. Другите неща, като например HomeScore, AwayScore, няма да ги сетваме, защото те ще се останат с дефолтната стойност, която е 0, което за нас е ОК. ID-то няма да го сетваме, просто защото SQL сервера сам ще си намери ID на съответния запис, който ще вкара. Result е not mapped поле, т.е. това е само код, който ние и да го сетваме нещо, нищо няма да се случи, даже ще получим компилационна грешка. А prediction е списък от prediction, които няма да правим. Тук ще ги правим от MVC приложението след малко. Така. Добавяме някакви игри и когато сме готови с FortCycle, не трябва да забравяме, за да пратим тези промени в базата context.saveChanges. Това е нашия сегмент, след малко ще проверим дали работи. Сега Иво ще създаде едно просто конзолно приложение. По принцип, дали се компилира, да видим. В принцип имайте в предвид, че seed метода, след като си го напишете, след като ви се извика, Entity Framework си вика Save Changes автоматично, т.е. ако го забравите, seed метода ще ви се изпълни. Понякога обаче това е невъзможно, както в случая ние първо трябва да добавим отборите, да ги запишем в базата и чак тогава да ги вземем от базата, за да можем да ги направим някакви мачове между тях. Тъй, че го извикваме тук. Това тук просто, защо го извикваме, защото така ни харесва и искаме да сме консистентни в кода ни. Можем да го пропуснем и seed метода отново ще се извика. А може ли да има няколко seed метода? Значи, това, което бих препоръчал да направиш е за всеки отделен вид данни, които ще добавиш, да си направиш отделен метод. Тоест, ето тук да си направиш примерно методче. По-скоро отделна конфигурация може да си направиш и според нуждите да избереш коя точно конфигурация ще ти свърши работа. А примерно, може да си добавя втори параметър. Seed метода влиза в тази конфигурация и ти имаш нещо като стратеги. Тоест, можеш да си избираш коя точно конфигурация и съответно метод ще ти се изпълни свърши работа. Да? Аз искам да питам дали може да му се задават някакви други параметри на seed метода и те си са от някакъв конструктор, да, така да му се подава конфигурацията, а не от connection string, примерно. А, допълнителни параметри? Да. Ами допълнителни параметри не можеш да му създаваш. Можеш да го наследиш с друг клас, който вика другия метод. Реално, когато сетваме конфигурацията, ти казваш кой е типа и той сам си създава нов обект празен, сам си му вика метода и реално ти нямаш много достъп. Можеш да използваш някакъв, но това не е много хубаво решение, някакви глобални данни, които да сетваш и той да ги чета оттам, но това по-скоро не ти. Не, примерно, има ли вариант този код да не го слагам 100 пъти, а примерно държавите ми да са, т.е. не държавите, отборите ми да са някакви текстови файлове, примерно България, Англия и така нататък, и според зависимост какъв environment ползва приложението, т.е. заради текстовия файл там uk.txt, примерно. Ти мога да кажеш различна конфигурация на базата на environment. Да, това, което иска. Всъщност ти искаш конфигурацията ти да зависи от някакъв параметър. Да. Ами няма лесен начин за това да го направиш, има хакерски неща. Можеш да направиш статик данни, които тук да четеш и да ги сетваш от някъде друго. Но тогава ти се капуват данните и някакъв начин да го направиш. Има тайт капнички, ясно. Ако те питат къде си го научил, не казва от нас. Също е хубаво и тези неща да си ги засеш в отделни методи, защото ние тук добавяме само отбори, обаче ако добавяме супер много неща, почва този метод да става така дебеличък, доста голям. И ние какво правим, нали, ако все пак нямаме различни конфигурации, вадим си, примерно, отборите, ги вадим в един метод отдолу и казвам, примерно, seed teams. Отдолу друг метод, който е private, който е seed games и така нататък и така нататък. И от самата конфигурация, от този базовия seed метод, оттам си извикваме останалите един по един. Така е по-чисто. По принцип, защото този метод става много голям. Както виждаш тук само за отбори и за игри,
а има шанс, нали, приложението да расте, това нещо стана супер дълго. Така че това е по-добрия вариант, за сега няма да го рефакторираме, защото все пак сме притиснати от времето. А там, където сравнявахме дали случайно двете рандомни числа не са равни, защо сравняваме дали са равни, а не са различни? Защото ако са равни, генерираш нов гост. Разбираш, това е идеята да се върти пак цикъл. Реално, докато двата отбора не са различни, ти въртиш цикъл, защото матч, нали, лески не става. А така няма ли много излишни итерации? Еми, има обаче, има шанс пък иначе да получиш базата данни, които са невалидни. А не, по-добре if вътре във фора, така няма да направя 100 итерации, в смисъл. Не, напротив, ти ще направиш в общия случай само една итерация. Шанса да ти съвпаднат отборите едно към отборите. Едно към броя на отборите е шанс. Да, точно така. Така че това е просто за всеки случай. Може ние това да го пуснем 10 пъти, нито веднъж да не играят един отбор срещу себе си. Но просто така почти. И този си метод се извиква само веднъж в живота на цялото приложение. Може да си позволиш в началото да се забави една идея, въпреки че няма се забави. Това дуал се вика всеки път, когато фора мине. Смисъл, ако имам 800 отбора, ще се извика 800 пъти. Не, да, но ще имаш една итерация тук. Не, няма да се извика 800 пъти, един път ще се извика само, защото реално минаваш на един отбор, примерно си избрал отбор 5. Следващия отбор ти е отбор, да кажем, 3. Спираш с този цикъл. Равното не минава и се прекъсва с цикъл. Okay. Няма да минеш през всеки отбор, просто така работи. Okay. Следващото нещо, което ще създадем, е едно конзолно приложение да си тестваме данни. Защото ние до сега какво направихме? Написахме супер много код, наляхме супер много неща, не сме тествали един грам. Което означава, че има шанс все някъде сме сбъркали. Този шанс просто винаги е възможен, дори при най-добрите. Какво сега ще направим? Първо, преди да ръднем уеб приложението, можем да направим един конзолен ап, който просто да тества и да връща данните, които сме сиднали в момента. Ей така да видим дали реално имаме нещо вкарано в данните и дали въобще базата ни е създадена както ние искаме да ни е създадена. Дали релациите са правилни, дали колоните са правилни, дали въобще всичко е така както очакваме. Преди да почнем да билдваме вече сериозното приложение върху тази база. Така че какво ще се направим? Ще създадем един Football Predictions. Проект Predictions. Точка. Console Client или Data Client. Това е чисто тестово, няма да си играем кой знае колко вътре. Какво трябва да направим? Първото нещо, нали, да си преименуваме малко нещата, които ни се създават. Готово. Console Client ще го кръстим. Така, зачистваме си всичко ненужно, слагаме си публиците, за да ни е културен кода. И сега, първото нещо, което трябва да направим тук е да инсталираме Entity Framework, тъй като Entity Framework в момента живее само в Data проекта и ние тук, ако се опитваме да достъпваме някакви данни, ще ни се скара със сигурност. Единият вариант е, ако инсталираме на ръка, другия вариант е да цъкнем върху Solution и да дадем Manage NuGet Packages върху целия Solution. Идваме тук и виждаме, че Entity Framework е инсталирано. Цъкаме и си избираме къде още искаме да го добавим. В момента е само в дейтата, добавяме го в Console Client. Добавяме го там, чакаме, нали, да се зареди и вече имаме достъп до Entity Framework. Сега, какво трябва да направим допълнително? Трябва да достъпим онзи клас, който създавахме, онзи контекст, Data контекста, за да можем през него да комуникираме с базата и да взимаме данни или съответно да записваме данни. Ние това нещо, за да го направим, трябва да реферираме двата наши проекти. Единият с моделите, за да можем да кажем New Team, иначе няма, нали, да се разпознава, а другия, за да взимаме самите данни, Data контекста и през него да обработваме нещата. Това, което преди това трябва да направим, е да сетнем така наречения Connection String. Ние какво направихме до тук? Ние казахме, че искаме да използваме ето този Connection String, който се казва Default Connection. Може да се казва както искате. Въпросът е, че никой никъде не го указва този Connection String какво прави. Реално този Connection String на нас ни дава връзката към базата. Казва към коя база да се вържем, към кой SQL сервер или там каквото искаме, коя база да използваме, защото вътре може да има много бази, не само на нашия проект. И съответно и Entity Framework, кой провайдър да използва. Вие му казвате там, аз искам SQL сервер, аз искам MongoDB, аз искам Oracle, каквото му кажете, това ще използвам. Тоест вие трябва да кажете на Entity Framework вече истинския път до базата. Сега, преди това е хубаво да стартираме все пак базата и да видим, че нещо там ще се промени, нещо там ще се случи. Ние ще използваме SQL Server Management Studio, тъй че ще го стартираме него, ще изчакаме да се зареди и ще се конектнем към точката.
точката, рано ние казваме, че искаме да се конектнем към този компютър, към сървъра, който се намира на нашия лаптоп. Това нещо е инсталирано предварително и сървъра, и Management Studio, всичко сме го добавили преди това. И виждаме, ето тук, че имаме какви бази данни имаме. Има някои системни, които си живеят, за да работи цялата тази среда. Има някакви company, Northwind и така нататък. Някакви други бази данни, които нас не интересуват. И ние реално какво искаме да направим? Искаме с тези класове, които до сега писахме, които се намират тук в моделите, и с този data context да ни се създаде базата и все едно някой е минал и екзекютнал там еди колко си наброй сипал заявки и базата се създава на ръка. Обаче ние това го минаваме, нали, минаваме тази стъпка и използваме Entity Framework, за да си създадем база. Как ще го направим това нещо? Ми трябва да се добавим в едно нещо наречено AppConfig, поне при Console Client, при конзолните приложения, е AppConfig и трябва да добавим тук нашия Connection String. Как става този номер? В общия случай не е нужно да го помните наизуст. Ние сега имаме някакви представи как се казват Connection String-овете, сигурно сме прекалено задръстени вече, но няма абсолютно никакъв смисъл да се занимавате и ги помните наизуст. Интернет е пълно с Connection String-ове, които вие можете само да си добавите. Важно е да ги добавяте тези connection стрингове след config section, защото иначе гърми и ви се кара. Това явно му е някаква конвенция, която ползва. Добавяте connection strings в XML файла и вътре трябва да добавите вече какъв connection string искате директно да използвате. Пишете add, за щастие имате до някъде IntelliSense, за нещастие не е пълен. Трябва да сложите име на този connection string. Вие реално трябва да използвате същото име, което сте подали тук. Вие реално сте казали на data контекста, използвай този connection string. И затова аз идвам, копирам го и му казвам, че името на connection string-а ми е това. След това трябва да зададем самия connection string, който обикновено е хубаво да го копирате. Сега, какво трябва да добавим тук? Трябва да добавим първо дейтабейса, който ще използваме. Това ни е нашата точка. Сървър, така, който е нашата точка. След това трябва да му кажем database, който ще използваме и тук указваме как да се казва базата данни. Тоест, нашата база данни ще се появи тук с това име, което укажем. Ако напишем, да кажем, Football Predictions, ще ни се създаде с името Football Predictions. И мисля точно това да напишем. Ще напишем тук Football Predictions. Така. И още нещо трябва да му кажем, какво security да ползваме. Какви са ви вариантите? Имате вариант да използвате юзернейми и пароли, другия вариант е да използвате integrated security, което е интегрираното security от Windows. Му кажете, че това искате да го използвате с true, му казвате, аз искам да използвам вградение на Windows Security и да не се занимавате и с това. Тоест, потребителя, който се е логнал в момента в вашата машина, в случая нашия юзернейм, неговите credentials ще се използват за да се конектне към база. И тъй като дефолтните настройки на SQL Server локален е такъв, че ми позволява да мога да се конектна, мога да си използвам същия юзер и съответно да се върша. Без да му създавам юзери, пасове и така. Имайте предвид, че това обикновено ще го копирате. Има шанс да го сбъркате, защото както виждате IntelliSense няма, пък са някакви неща, които трябва да помните на изус. Последното нещо, което трябва да му кажем, е да му кажем какво искаме, как Entity Framework искаме да се връзва. Той може да се връзва към MongoDB, към Oracle, към различни бази данни и ние реално ще му кажем да използва, нали, SQL Server. Това как става този номер ми? Тук отдолу, за щастие, някой ни го е дал вече, провайдера. Само да го видим къде. Тук долу са описани всички database провайдери, които са закачени за нашия код. И съответно това са просто DLL файлове, които добавяме. И в тях се съдържа knowledge или знанието, как от Entity Framework заявките да се преведат до заявки, които разбира базата данни, съответно било то на SQL Server, било то на MySQL или нещо. Така. Значи добавихме и му казахме, че искам използване SQL Server. Пак ви казвам, това не трябва да ви стряска, защото обикновено копипейст от интернет. Ако напишете Connection String с Entity Framework, излизат всички възможни варианти и реално те не са и чак толкова много. Така, сега какво трябва да направим? И трябва да си инстанцираме нов DB Context, т.е. нов ето такъв клас, от който ние реално ще дърпаме данните.
да кажем, че ще го кръстим Data или DB. Това са стандартните имена, които се използват. Вече може да сте и по-специфични. Трябва да му кажем нов Data Context и съответно да го да му добавим юзинга за този клас. Така, след като това сме го направили, какво можем да правим? Ми вече имаме достъп до predictions, до games, до teams и можем да добавяме или да дърпаме от базата данни някакви данни, които нас не интересуват. Да кажем, че искаме да направим някаква заявка с някакъв where, да вземем само част от данните, т.е. нещо малко по-сложно, това дай ми всичко живо, което срещнеш. Как става този номер? Ми, да кажем, че какво можем да направим? Ще вземем всички игри, които, всички матчове, които са се състояли, които са запазени в, данни, в нашите данни и ще му кажем, че искаме всъщност да вземем тези игри, които нямат все още резултат, просто чисто примерно, защото в момента всички нямат резултат и ще вземем от тях само отборите, без нищо друго и ще ги изпринтнем на конзолата, какви са матчовете, които са се състояли, нали, отбор срещу отбор. Така, как ще стане този номер? Като начало вие нямате кой знае колко опции тук и не можете да правите някакви по-интересни заявки. Имате add, create, find, нали, имате някакви базови методи, но ако добавите using system.link, магията става много дебела, защото се появяват още 1200 неща, които 100% няма как всичките ги знаете. Но все пак базовите, които нас не интересуват, какво можем да кажем? Можем да кажем, че искаме да направим where клауза. Where клауза, която да кажем какво искаме да вземем от базата, чисто с C-Sharp, без да пишем where заявки, без SQL, все едно не разбираме SQL. И какво казвам? Ми искам всичките игри, които да кажем каква заявка да направим, може би да нямат homescore. Да нямат homescore. Тоест всички, които все още не са се които не са се състояли. И това реално ще се Entity Framework ще вземе този код, който аз съм написал, този expression, тази lambda функция, ще го вземе това нещо и ще го транслира до SQL. Тоест той ще направи истинска where заявка, която вие преди малко гледахте. Следващото нещо, аз тук мога да натрупвам още заявки, преди да се изпълнят те. Тоест аз мога да кажа, че искам още where, ако искам още някакви изисквания. В случая това е безмислено, но мога да направя една проекция и да кажа какви данни искам да използвам. Тоест искам да му кажа, че искам да използвам само част от данните. В случая какво искам да визуализирам? Само имената на отборите, нали така? Не ме интересува какъв им е резултата, най-малкото, защото такъв няма. Не ме интересуват какъв е гейм резулт, какви са предикшените, това не ме интересува. Поради простата причина, и защо ще го направя така? Поради простата причина, че не искам аз да дърпам всички данни, а искам да дърпна само тези, които ме интересуват. И тук аз мога да се направя една проекция към един анонимен обект и да му кажа примерно home name равно на home team.name така, и away name равно на awayTeam.name. Така, да го изчакаме да се осъзнае. В момента какво се получава? New. Да, липсваме new на обекта. Това нещо създава анонимен тип, т.е. когато го компилираме този код, истински тип данни ще бъде създаден. Този тип данни ще има home name и away name property. Но за да направим ние такъв и да си задръстваме класовете с някакви излишни, тъй като тук ни трябва само, този клас ни трябва само единствено тук, го правим анонимен. Ползваме го по-надолу с home name и away name property-та, но там нататък вече този клас за нас не съществува. Ние не го виждаме, code time след компилация в байткода ще съществува, но на този етап нас не ни трябва и затова не го виждаме. Това, което не сме направили тук, е, че не сме казали къде ни се запишат данните. Ние всъщност правим заявката, но трябва да му кажем, че искаме да вземем примерно Future Games. Така, и можем да му кажем, че искаме да ни се превърне на стандартен лист в C-Sharp. Защото вие докато пишете заявките една след друга, тези заявки какво се получава, вие само ги натрупвате. Тоест не казвате where и там Entity Framework веднага хваща и го транслира към SQL. След това като кажете select, той не хваща веднага да го транслира този select, т.е. да прави на всяка команда заявка. Той ги натрупва една след друга, една след друга, една след друга. Вие тук може да наредите още 10 неща. Той първо ще ги натрупа. Но до момента, до който вие не ви потребят реалните данни, той няма да ги дръпне от базата.
Тоест в момента аз като му кажа toList, аз казвам искам реалните данни да ми се материализират в C-Sharp, в паметта на компютъра, той чак тогава ще ги дръпне. Което спестява така, със сигурност спестява някакви проблеми от към перформанс, защото заявката, която ще се направи в общия случай е една, а не за всяка команда по много. Разбира се, ако го пишете кадърно, това нещо ще се получи, защото този toList може да го извиквате там, където не ви е работи, рано да материализирате данни, пък след това върху тях да правите още заявки и ще си забавите приложението без да се усетите. Тъй, че трябва да внимавате с това нещо. Сега какво можем да направим? И за всяка игра, която ние сме дръпнали от Future Games, можем да изпринтим, нямаме систем, можем да изпринтим на конзолата първият отбор срещу втория отбор и да му кажем futuregame.comname.game.awayname. Това нещо е форматиращ ни си, рано където виждате скоба 0 и скоба 1, ще бъдат заменени съответно с home game, at home name и away name. Съответно. Сега е момента на истината, защото това нещо трябва да го рънем. Още едно нещо, което ще направим преди да го рънем. Трябва да вържем нашия контекст, data контекст, с инициализатора. Тоест, трябва да кажем, ето seed method и the automatic migrations enabled true и така нататък. Трябва да го вържем към data контекста, който имаме. Това става с database.setInitializer. Казваме, малко е кофти синтаксиса. Много е кофти даже, но може да го копирате и него. Така и казваме каква стратегия да се използва, когато ще мигрираме данни. Казах ви, че има различни стратегии. Има drop and recreate, има drop create always и така нататък. Ние ще използваме магическата migrate database to latest version, която реално автоматично би трябвало да Не, това трябваше да е Football Migrations Configuration. Да. Digital Migration. И сега, ако тръгне една точка за това. Ако тръгне, имате 5 минути почивка преди да продължим своя проект, ако не тръгне, няма. Това наистина, имайте предвид, че все пак има някаква магия, която се случва тук. Тоест, нещата, които правите, разчитат на вие да сте си конфигурирали нещата правилно, така че са валидни. Да, трябва да сетнем конзолното приложение, да бъде стартъп и го рънваме. Обикновено, ексепшена, който ще получим, ако това нещо не се стартира, е достатъчно културен. Разбира се, ние сме магиосници и това нещо стана. Ето, имате всички данни, които са се записвали в базата. Как можем да го проверим това, защото ние може отзад нещо сме казали, просто ми се принтира, нали така? Отиваме в SQL, в Management Studio-то и тук няма нищо, обаче трябва да рефрешнем, затова няма нищо. Вече се появява Football Predictions базата, което значи, че всичко е окей. Okay. Ако тя се създава, в най-общия случай, ако нищо не е гръмнало, както не гръмна, значи всичко е окей. Okay. Имайте предвид, че може да ви гръмне. Обикновено ексепшена, не това, ексепшена, който ви се появява, е достатъчно описателен и ако го сърчете в интернет, ще си намерите решението, тъй че не трябва да ви притеснява. Така че да видим все пак дали всичко е окей, okay. Отваряме тимовете, казваме, че искаме да селектираме всички данни и виждаме, че всеки тим си има ID и име. Така че това, което предлагаме да направим сега е 5 минути и продължаваме с web проекта, който ще използва същата база. Па искате да ви щупа с 4 лева? Не. Аз запитам линка какъв